Преди да роди третото си дете, Надка Стоилова получава предложение от заможно семейство от Кюстендил да го отгледа. Сподели ли, че се борят за дете от 17 години? Ами тия хора идваха, гледаха, то се съм бременна. И тия хора таковаха, искаха да го вземат. И аз протаковах, викам, добре, оти няма накъде, аз съм болна, свекървата е болна. И няма накъде. Вика, какво ще го правиш това бебе? Она кажа, ке го оставам, вика, на майчин дом. Що ке го оставиш, вика, на майчин дом? Дай, вика, ние го гледам. В родилния дом обаче Надка споделя за намеренията да продаде детето си на акушерката. Тя от своя страна подава сигнал в полицията. С младата майка започват работа с социалните. Има риск тази жена да се демонизира. И това не е правилно. И не си представяйте, аз искам да ви кажа, не си представяйте някаква измамница, която искала да изтъргува детето си. Не. Тази жена живее в такава нищета, това от което до тук разбрах. Заболяването е толкова сериозно, че аз съм изумена, че тя е родила живо и здраво дете. Надка живее в крайна бедност с другите си две деца. Отглежда ги само с помощта на майка си. Днес е изписана от болницата, като преди това се отказала от третото си дете. Давам го за 2 годинки на майчин дом и това аз не мога да го гледам. И аз, и аз трябва да отивам на София да се оправя. И аз не съм добре, цяла вече не мога да спям от болки. Имахме отговорка за тия хора, ама нещо се отказваме. Стана немило. Мило ни стана за детето и не искаме да го даваме. Всъщност в тази история има доста голяма доза тъга според мен. Ако питате за личното ми мнение, то ще ви кажа, че виждам една жена, която се нуждае от подкреп. И други две деца, които също имат нужда от подкреп. Предстои новороденото да бъде изпратено в приемно семейство. Това може да се случи и с другите две деца на Надка, ако социалните преценят, че живеят в риск. Прокуратурата в Сандански също разследва случая, образувано е досъдебно производство.